Величко Чолаков остана без медал в двубоя на категория над 105 кг на световното първенство по вдигане на тежести в Тайланд. Чолаков взе четвърто място с двубой от 435 кг, 201 в изхвърлянето и 234 в изтласкването. Със същия сбор третото място окупира друг българин Яни Марчоков, но той се състезава за Катар под името Саид Джабер Салем, 435 кг с 195 и 240. Марчоков бе доста по-лек от Чолаков и затова успя да вземе бронза. Шампионската титла извоюва Виктор Щербатис от Латвия с 442 кг, 202 изхвърляне и 240 изтласкване. Среброто извоюва Евгений Чигишев от Русия с 441. Въпреки че остана без медал, с спечелените точки Величко Чолаков допринесе за второто място на България в отборното класиране. В крайна сметка останахме само на 2 точки от отборния първенец Китай. По този начин българският мъжки тим по вдигане на тежести извоюва максималните 6 квоти за Олимпийските игри през 2008 година в Пекин. Как се разви състезанието? Чолаков взе бронзов медал в изхвърлянето с 201 кг, като преди това покори 192 и направи фаул на 198. Във второто движение изтласкването, трима състезатели постигнаха по 240 кг – Чигишев, Салем и Щербатис. Най-леко от тях бе руснакът, който взе златото в това движение. Щербатис обаче взе титлата в двубой с 1 кг повече от Чигишев. Двамата българи, Чолаков и Салем, се бореха за бронза. Чолаков започна с 225, след това преодоля и 234, но не успя на 237. Салем се справи с 231 и 240. В класирането по медали сме четвърти с 4 отличия. Един златен, един сребърен и 2 бронзови.